А сега да видим какво има за 14 февруари. Подарък на любимата. Правим отваряне, както е модерно в днешно време. Кашончета от всякъде, документация, всичко. Това не знам дали ще учита, май не. Та-дам! Моля, какъв блясък. Нямам търпение да ги тура. Американски. Да, бе, ще продавам. Толкова пари съм налял, сега ще продавам. Не, добре. Пожелавам на никой, няма значение. Българи, стигайте. Виж какви нови си дава, слушай. Кой ще кажеш? Вчера с Иван се надъхаме от събора. Рикаро. Не е Рикаро, брат. Супер, бе. Всичките 50 години да го правиш една къща и да... Сега виж как... Охо, катастрофа. Мали. Той как се е завъртял, бе? Колите с марка BMW не вървяли зимата. Добре, аз какво карам? Питам аз какво карам? Защото не разбирам. Даже съм с летни гуми. Задно придаване. Никакви проблеми. Планинската ми козичка ме закара там, където има сняг. Голяма кръста. Няма Пелгеот, няма Мерк. Късам всичко наред. Даже съм на Баирчи. Само BMW, човек. Това е. Който иска бърза кола, ето. Няма какво друго просто. S-клас е, S-класта зад мен. Се чуди 30 годишна кола как я изпреварваме. Ще изпреварваме. Защото е 2.8 двигател. Не е плюкалка като него. Добре. Аз съм и двамаме просто с камиона тук се шоборих и не знам кое е дискотека. Ето там стигнах аз, до бариерата само. С пътната помощ на Марина Диневи пристанището, не сме ли пичове, а? На там може ли още? Мисля, че може още малко. Тая корейска кошница пак не ще да пали. Аман от Ки. Това за кой ли път пробвам вече? Сума, че пари дадахме и пак не става. Иска да се продава, това е. Няма палени. Чакаме лампи да изгаснат. Няма никой. Драги зрители, антиреклама.
Кия, пак се дърпа. 2009 година. От кола от 94-та година немска. Може ли такива работи, бе? Може ли, бе, Кио, бе? Бе, това колко пари наляхме в тебе и пак ни вървиш, бе? Ама, значи, лятото на зацепи на морето от Бургас, Баварията те дърпа. Сега пак. Аман, до кога така? До кога? Корейска мущуротия. Значи, корейските телефони са хубави, ама колите им хич ги няма. Ама хич.